елементи за кучета. Борисов, който е стопанин на български овчарки, казва, че неговите кучета са страхотни, но са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Ето такива фрази логично провокират журналистите да задават въпроси извън конкретното събитие. Днес обаче премиерът категорично отказа да коментира странични теми от Ломско шосе. Вместо него това направи председателят на Народното събрание Цецка Цачева. По думите и кучетата на премиера са обгрижвани с много любов от него. Затова посланието е, че институциите се отнасят с нужното уважение и любов към българските граждани. Лидерът на сините Иван Костов разтълкува репликата по друг начин. Според него е черна духови и цинизъм да се говори така. Червеният депутат Антон Кутев също реагира остро. По думите му, ако в България живеят граждани, а не кучета, за които говори Бойко Борисов, би трябвало моментално да го уметат от мястото, на което се намира. Реакцията на министър-председателят за тези коментари, а и за още много въпроси, показва само раздразнението му. Вижте го в следващото видео. Може ли 100 метра да се върне на рамката? Нека се подръдате там. Вече не разговарям пред медиите, освен тази на деня.